Само барабани оригинално. По-оригинално, има такива работи. Айде. Вижте зад мене минава, вижте за Паламанде Накел. Дай му. И така, продължаваме. Пожелание на Сен. Иване, пожелание на Сен. Ало, Делта Форс. Ало, изкарай го. Дай му. Ало, Делта Форс. Ало, изкарай го. Айде. Делта Форс, оригинал. Ало, изкарай го да пръдна. Ало, Делта Форс. Няма за всички вас специално. Айде, шоу. Ама оригинално. Браво! И така, поздравите за специално от всички приятели за семейството на Асен, за малкия Давид, от всички гости много специално поздравите са за вас. Да продължава кичека оригинално. Яша! И за Спайдермен! Да е жив и здрав! Дай! Делта Форс, яде ми са баничка. Цукера, акцията. Сила. Така, Иване, Равногорската, не знам коя е Равногорската, ти ще знаеш, защото си гайдарджия. Иван Гайдарджията, дами и господа, на вашето внимание. Той знае, аз за той му казвам. Че той е... За роженика, за Иван Градушката. От Асен са поздравите, който поздравява рожденика. Те е жив и здрав, 100 години минимум. Шалгарите! Yes! Шоу! Айде, Равна гора! Айде, Рамадилово! Айде, Крушевец! Айде, Росе! Айде, Маринка! Айде, цялата околия! Странджата! Yes! И за Ангел Брадата специално да продължава поздрава за човека с най-яката брада. Ало, Делта Форс! На чуваки! Хей! И така гагауза! Манкито! Иван Градушката! Изкарай го! Yes. За всички готини на дансинга много специално да продължават поздравите. Дай, ракица. Горещо е наши келна. Ракица. И за всички в тиктока. Тики-тики-ток. Айде гостите! Хей! Лачуваки!
Yes, yes. Aha. Alo, dă-te box. Alo, bază. Alo, dă-te box. Salgarito, the best. Haide, gostite! Hei, lasă-l aqui! Se matar, matar-la, acâna, tudidum, se matar, matar, ești la terla, da, se matar, matar-la, acâna, se mamas, ma pe cali, acâna, dai, Ivane, tu ser! Ești la terla, da, Специално му приятелски, Славчиски. Вот пошла градец. И за Георги Янев. Salgarito, the best. Isi macar, matar Allah. Akına, isi macar, matar Allah. Akına, isi macar, Rosen matar Allah. Salgarito, the best. Продължаваме един бърз качет по желание на гостите. Оригинално. Фернандо Кобрата, дами и господа. Ян Кобрата, Веско Кобрата, Фернандо Кобрата. Айде. Yes. Чакай, къде са пръстата с камера?